турският президент Реджеп Тайип Ердоган призова Европа да спазва човешките права и демократичните норми. В противен случай, каза той, европейските граждани няма да се чувстват в безопасност, разхождайки се по улиците. Турция не е страна, която може да бъде унижавана, чието министри може да бъдат гонени и чието граждани може да бъдат влачени по земята. Тези инциденти следват един след друг навсякъде по света. Ако продължите да действате по този начин, утре нито един европеец няма да може да се движи безопасно по улиците. Ако поемете по този опасен път, вие ще пострадате най-силно. Призоваваме Европа да зачита човешките права и демокрацията. Последните нападки на Ердоган съвпаднаха с изявление на турски официални представители, че няма да провеждат други прояви в Германия, свързани с референдума на 16 април в Турция. Във вторник Ердоган заяви, че днешната фашистка, жестока Европа напомня на времето преди Втората световна война. Той изтъкна, че ще преосмисли отношенията си с Европейския съюз след референдума и тогава ще бъде направено това, което е необходимо. Ердоган посочи още, че Турция повече не може да бъде заплашвана от Европа с процеса за членство в Европейския съюз и с споразумението за ограничаване на миграцията, като подчерта, че този период е приключил.